Това е моят нов албум. Той е за момиченце, за бебе. Издържан е в лилавата гама и е с прекрасни еднорози, защото всяка принцеса трябва да има по един еднорог. Ето тук на странична, на гръбнака отстрани съм сложила ето този прекрасен еднорог. И нека да разгледаме албума на прекрасната Карина. Сложила съм този надпис "Малка принцеса". Тук на гърба на предната корица имат джобчета, два реда джобчета, в които имат такчета, на които майката на Карина да си записва разна информация за нейния растеж, първо зъбче, първа стъпка. И така, ето го тук прекрасното еднорогче. Тези хартии са на една българска дизайнерка и за много сладурски. Отваряме нагоре, което е този начин. И тук имаме едно джобче, в което може да бъде сложено такче, а може да се използва и за снимки, както си прецени майката на Карина. Това щракване от магнитчето. На следващата страница отново еднорогчето. Този път се е закачило за тези сладурски звездички. Отварянето е по този начин и тук имаме едно такова такче, което се върти така. Отново с място за записване на някаква информация. На следващата страница се намира ето този тип подложки, където могат да бъдат залепени снимки. И тук отваряме по този начин и отново отвътре ни се усмихва сладурчето, този път на балон. Другата страничка се отваря по същия начин. И от нея можем да разберем какво обичат да похапват еднорозите. Тук имаме един водопад, разположен странично. Отваря се ето по този начин, наляво и надясно. На следващата страничка, това е място за снимки, отваряме по този начин и виждаме отново страхотното еднорогче. В цяла компания еднорогчета. Тук то се е закачило за една табелка и лети нагоре. Имаме джобче, в което има този так. Отваряме по ето този начин. И така затваряме. На другата страничка разгъвките са разположени по този начин. Отново сладурското еднорогчета. Тук отваряме тази панделка и развързваме и по този начин е местото предвидено за снимки. На следващото място еднорогчето се люлее на тази люлка. Вижте колко е щастливо. И то явно като всяко детенце обича да си люшка. Отваряме по този начин и тук имаме ето тази подложка, която е за снимки. На последната страница ето това цветенце придържа подложките. Много е симпатично в тематиката на албума. И тъй като все пак е за момиченце, не може без нито едно цвете. Тук отново може да се сложи снимка. Задната корица е както и гърба на предната, с тези джобчета, с подложките вътре. С такчетата вътре, извинявам се, за записване на записки. И на гърба на албума ни се усмихва това вече пораснало еднорогче с каращо колелце. Благодаря ви за вниманието.